Не ветеринарен лекар. Да, но той ще го избира, не ние избираме фермера. Фермера избира лекаря си. Как може, като е недоволен, ще си избере друг? Какво означава фермерите не са доволни от лекарите? Сега, понеже стана ясно, че основните недоволства са във връзка с парите, във връзка с определената вече и гласувана от Министерски съвет нова тарифа за дейностите, които вие извършвате. Кажете, за колко пари става въпрос и какви пари? Ами, първо само да кажа, той споменава едни 10 милиона, с които той иска да подпомага животновъдите. Ами те са именно в тази посока. Нотификацията е с цел да се подпомогнат животновъдите, за да не платят животновъдите тези 10 милиона на за труда на ветеринарните лекари. Аз за това ви казвам, че явно не разбира министър Греков за какво става въпрос. 10 милиона и достатъчно ли са да покрият вашето? Не разбира се, не разбира се. 10 милиона са крайно недостатъчни. В момента са отпуснати 6,5 милиона с цена, която цени, които са просто, те не подлежат на коментар, толкова са ниски. 1 лев за вземане на кръвна проба ми само 40 стотинки струва и гласа за тъпровечета, с която се взима кръвта. За да се ориентираме, и дайте ли направим сравнение миналата година, каква беше сумата? Същата тази манипулация, взимане на кръвна проба, струваше 4 лева. Сега искате да платят за един лев. Какъв е